Пловдивският бизнесмен Емил Тиберов приюти в хотела си 16 бежанци от Украйна. Сред тях са 10 жени и 6 деца, като най-малкото от тях е на 6 месеца, а най-голямото е на 9 години. Емил Тиберов решава да настани бежанките в хотела си, защото корените на съпругата му са от Украйна и той се чувства свързан със страната. Сред тях е и 32-годишната Марина, която има 2 деца. Избрала е да избяга в България, защото като малка е живяла в Пловдив. 24 февруари заминах с моите малки деца, с моята майка, сестра ми и леля ми. Бягахме оттам на границата Украина и Румъния, оттам в България, в Пловдив, при нашите приятели. Те ни приютиха. Всъщност вие избрахте България, защото имате познати тук. Да, да. Живеех в България преди вече много години, когато бях много маничка. Баща ми работеше тук в България. Затова знам български език, затова ми беше по-лесно да замина тук, а не примерно в Полша или Румъния, защото тук имам познати хора, близки хора с мен, които ме чакаха. Как стигнахте до украинската граница? Имахте ли някакви трудности? Какви? Първото е, че пътят беше не 12-10 години, както е обикновено от Киев до границата. Пътувахме за 5 дена, спирахме насякъде, защото е много опасно передвижението по Украина. Русия обявише война и започна да бомби мирните градове. Когато беше мирното време в Украина, не можахме просто да си представим, да повярваме, че ще бъде истинска война. Просто това е голяма изненада за всички хора. За да преминем от Киев до границата на Румъния, изкарахме много време. Много опасно беше, защото навсякъде има сирени за авиационната атака. Градовете и аеропортите бомбиха се. Това всичко го чувахме, виждахме го по пътя. Много страшно. Просто това е ад на земята. Това не мога да го предам с думи. Много как тяжело. Много тежко беше да пътуваш с малки деца в една кола, затворени 5 дена. Това е ужасно. Те не разбират какво става. Страх ги е, те плачат. Искат да се преберат вкъщи и не мога да им обясня, че не знам за какво време няма да ходят вкъщи. Как им обяснихте изобщо, че отивате в България, че те няма да виждат баща си, техните приятели? Не им обяснявах, защото са много малки. Децата ми са на 3 и 6 години. И аз просто им казах, че трябва да заминем за сега на гости при нашите приятели. Ще ходим там, всичко ще е наред. Просто не мога да обясня на малки деца какво е война. Просто им казах, че за сега не можем да стоим вкъщи, защото не е безопасно. Има лоши хора, които сега могат да ви оплашат. Затова ще ходим на гости, няма страшно, всичко ще бъде наред. И аз им казах, че когато всичко ще се нареди, баща ми ще дойде при нас. Или ние ще се върнем вкъщи задължително. Всичко ще бъде добре. Всъщност баща им сега предполагам, че е мобилизиран или... Тази информация ние не казваме, не можем да кажем къде се намира, с какво се занимава, но това не е безопасно за сега. Той ли ви закара до границата или вие сами отидохте до границата? Половин път той ни закара, половината пътя аз карах до границата вече и от Румъния до България аз карах децата. Децата чуват ли се с него вечер? Да. Какво си казват? Казват, че много им липсва, искат да се видят, да се прегърнат с него. Ужасно е, честно. Просто всеки ден си мисля, че ще се събудя и това е просто един голям кошмарен сън, защото не мога да се представя, че в 21 век може да има такива неща. Защото след Втората световна война, която беше с много потери, с много загуби, да, жертви за хора, за света, с икономични кризи. Не мислих, че такова ще може да стане в свят, където има интернет, където има автомобили Тесла, където хората пътуват, живеят пълен живот. Затова просто всички са в шок в Украина, че има пълномащабна такава страшна война. За колко време се организирахте да заминете? Какво взехте със себе си?
Документи, лични неща някакви са бяха сложени, защото също слушахме новините, че приказват, че може да има война, има опасност. Не казваха ни, че ще бъде сутринта или примерно тогава, че ще се започне войната. Затова основните такива неща, малка чантичка, имахме си ги вече сложени. А пък всички други неща просто ги нахвърляхме в чанти, каквото успяхме да вземем. Там някакви за деца неща, за всичко това пускахме бързо в колата и просто бягахме оттам. В момента имате останали освен съпруга ви и други роднини там? Да, баща ми, брат ми, дядо ми, братовчедите ми. Много от моите приятели, моите кумове, всички са там. Много хора не могат изобщо да излезат от границата на града, където се намират, защото много е опасно. Те седат долу в къщите, в подвалите, в бомбоубежища. Това е като един страшен филм за катастрофа. Не мога да си представя това нещо, защото аз съм свикнала да гледам улиците на моят любим Киев с цветя, с деца, с хора, които се разхождат, и просто когато сега виждам, когато те ми пращат фотографиите, какво става, за мен е абсурд. Реално те излизат ли, за да напазаруват най-нужните неща, или от страх стоят скрити? Много от хора от страх стоят скрити. Има много волонтери, които помагат. Има хора, мъжете, които се събират в териториални оборони и те докарват до хората, до баби, до дядове, където има деца, до болници с малки деца, защото сега са обстреляни училища, детски градини, роддомове. Разбирате ли, в роддом, където жените са само народени деца или още раждат, разбиват роддомовете. Това е просто ненормално. Седат без вода, без топли дрехи, без храна, и волонтерите и териториалната оборона, мъжете, които имат сили, те просто докарват до тях продукти, водичка, нещо топло, хранене. У майките им пропадает малко от стреса и няма с какво... Да, само децата, които се родиха, на майката им спират кърмата и те не знаят с какво да ги хранят. Адова ситуация е в болниците, където има подключени към апарат деца, деца с онкологични заболявания. Знам, че има в област около Киева жена вкъщи, затворена една с малко дете на 2-3 години. Има нужда от пересадка на почка, е така как называется? Пресаждане на черен дроб. На черен дроб, и то детето е на диализ, това е когато трябва да му се сменя кръвта. Майка сама го прави, няма доктор, нямат къде да направят операцията, и тя просто моли всички хора, тя пише в социалните сети, моли да я докарат поне до Львов, за да спасе дете. Тя казва, детето ми умира на ръцете ми. При хемодиализата, да, могат да го правят вкъщи, на тези, които са с ракови заболявания. Какво се случва с тях? Могат ли да отидат до болницата? Много от доктори в Украина остават в болниците. Много това, нека Господ да ги пази тези хора, защото те викат, не можем да оставим малки деца, разбирате ли? Те ще умрат. И просто тези хора ги пазят с каквото могат, който могат от децата ги опитват да ги изкарат от болницата, който не, те просто живеят с тях в бомбоубежищата на болниците. А какво всъщност си мислехте, когато напускахте Украина и идвахте към България? Нищо не мислих. Изобщо просто ме беше страх и аз знаех, че трябва да запазя децата си. За нищо не мислех за бъдещето. Не знам какво ще бъде утре. Не знам какво ще бъде, когато се събудя, защото живея през една минута до следваща. Просто чакам да ми пише мъжа ми и моите приятели, че всичко е наред с тях. Не знам как ще живея след един час, след един ден, една седмица, защото нищо не знам за бъдещето. Аз просто се надея и моля всеки ден Господ Бог да спре тази война. Това е страшна катастрофа
и опасност не само за Украина. Сега Украина е един голям щит, една голяма стена между Европата и Русията. Как се чувствате в Пловдив? Много имам хубави спомени от моето детство от Пловдив. Много обичам Пловдив. Това за мен е едно от най-прекрасните места за живот. Но за сега никъде не се чувствам спокойно или в безопасност. За съжаление, просто разхождам се по улиците на Пловдив, където всичко го знам, всичко го помня, но нямам чувство от спокойствие в душата си, нямам чувство на безопасност съобщо. А имате ли нужда от нещо? Не знам. Много хора идват и помагат с храна, с топли неща, с някакви играчки донасят за децата. Много им благодарна за това внимание, защото, примерно, аз не знам какво ще бъде утре сутринта. Не знам кога ще мога да се пребера вкъщи. Искам да живея в Украина, искам да живея в Киев. Мечтата ми е да се върна при себе вкъщи, защото много обичам. Аз правих ремонт вкъщи си, избирах всякаква чашичка, възглавничка. Много обичам дома си. Децата ми обичат дома си. Но не знам колко ще живея и къде ще живея и как ще живея. Още колко дълго. С какво се занимавахте в Украина преди да започне войната? Преди да започне войната работих като юрист. От 2016 година станах майка на първото ми дете, след това се роди второто ми дете и бях... Войната ви завари в майчинство. Да, войната ми завари в майчинството, да. И разбирам, че аз мога единственото, което да направя сега, защото не мога да седа с кръстени ръца, да помогна на хората, които бягат от Украина, защото аз съм сега в такава ситуация. Аз съм разгубена, не знам какво да правя, не знам към кой да се обръщам. Просто имам много голям късмет, защото имам приятели тук в България, а много от хора не знаят къде да ходят просто. И единственото, което мога да направя сега, някак да използвам своят опит, своите знания и помощ от хората тук в България. Знам български език, затова ми е по-лесно да се разбирам с хората, да мога поне много малко да помогна на хората в тази трудна ситуация. Много искам това да го направя. Когато започнаха бомбандиранията и военните действия, децата оплашиха ли се? Каква беше реакцията им? Много се оплашиха. Просто децата плачат, крещат, те не могат да разберат какво става. Просто голяма опасност. Ние бягахме оттам и за сега, примерно, децата ми се боят от зоря. В Пловдив сме от 1 март. 3 март имаше голям празник, имаше зоря. Децата толкова се оплашиха, не само моите деца, а децата, които са тук също на приятелите. И те скриха се под масата. Скриха се и плачеха, че мамо, страшно ми е, искам просто това да не го чуя. Ако войната приключи скоро, бихте ли се прибрали веднага или предпочитате да останете известно време тук, да видите дали няма отново да избухне и съпругът ви да дойде при вас? Това е сложен въпрос, но по принцип аз искам да се върна в Украина. Много обичам земята си, много обичам Киев и аз смятам, че това беше най-красивия град на Европата. Много го обичам и много искам да го, как можем да го запазим и да го възстановим на ново. Много искам да живея в мир на Украина. Дай Боже. Това е единствената ми мечта, по-бързо да приключи тази война.